Здравейте! Фирма Моят ремонт завърши поредният си обект. Както виждате, помещението е боядисано в два различни цвята. Първоначално започнахме работата си, като наложихме на основата дълбоко проникващ грунт на боро, за да я заздравиме и да направим съответно по-добро сцепление. След това минахме с гипсово лепило една ръка. Вторият слой наложихме така наречения шитрок, финна шпакловка и подготвихме перфектна основа за боядисване, след което нанесохме и 2 ръце боя и така достигнахме до този перфектен завършък. Благодарим!